Здравейте, народе! Аз съм Елена. Вие сте хаштаг антилопари. Нещо видео аз си купих ето това. Има всякакви различни. Ето, но аз получих, за съжаление, ето това. Исках... не получих ето това. Но за съжаление, аз исках да получа ето това или това. Сега няма претенции, сега го отваряме. Ой! О, вау! Това е просто шокиращо, хора. Само да ви кажа, че има такива секунди, което може видеото да спре и вие да се чудите защо видеото спря. Затова не се паникьосвайте, моля ви се. Ох, мале! Това много... брутално бе. Аз не знам как ще го измъкна сега, но честно казано. Трябва ми ножица! Баби! Чакайте сега. Баби! Ще ми отрежеш ли това ще нещо? Ей, това тук сега ще го донеса. Ей, това тук да го отвориш. Че нещо не става с нож. Кутията нека ти седи така. Да, ще ми седи така, обаче искам да я тесвам. Кутията, че си го прибираш тук, кутията няма кутията. Окей, моля се. Готово си. Ето ти го. Thank you. Кутията, че седи. Окей. Така. Ще падне чашата, ще се направя на кръвте. Леле, толкова как ме дразни, мари, ще откача. Така, нека да сглобим. Талка сега. Сега те пребих. Как това да се... Хора. Как сега? Как сега това да стане? Ще не разбирам. Трябва да... Сега не. Трябва то да... Нали така? Да, ето така е. Добре, слагаме това и това. И така, дами и господа. Чакай бе. Ето. Само остава да сложа батерии. Обаче тази работа как ще стане, ясно знам. Очаквайте втора част, за да можем да очаквате още интересни видеа от мен. Така че бай-бай от мен и се надявам видеото да ви е харесало. И за втора част батерии ще слагам. Той ще излезе точно днес. И чао, обичам ви, обичайте се и вие. Чао!